Здравейте на всичко отново, аз съм Бананджо и ви представям тази нова поредица, която може би никой не е правил в България. Точно така, тази поредица никой не е правил сигурно в България. Но искам да ви кажа нещо, че днескашният ни гост е Марти Геймър. Можете да се уверите с неговия канал, защото прави и той хипер добре контент. В това видео ще трябва той да разпознае градовете на България в Brawl Stars. След това ще трябва да мине дуспи в Brawl Stars на чистерен с стил. След което ще трябва да продължи и последния етап, а именно да се изправи 3 пъти едно в едно срещу мен. Искате ли да видите той дали успя? Продължавайте напред, скипа. И така, ето ни и нас, това всичкото са градове. Ще дам жокери, защото то е трудно да се разбере. Все пак това са текстури на Brawl Stars, не е Майнкрафт. Опитай се да познаеш този град без жокери. Има отровно, като все едно отровно нещо, обаче не е точно отровно. И ще дам жокер, ако нещо не познаеш. Добре, смисъл сега тук зеления с отровата. Да, същия. Това е един много голям град. Да не кажа... Да, добре. Малък жокер ти, Роксия. София? Да. Защото въздуха е много мръсен, аз затова взех идеята тук. Сега само... добре. Само да ти обясна, че това, ако има такова заграждение, това има паметник тук. Град до София, който има паметник. И то паметник. Некъв да е паметник, паметник да. До София близко. Близко до София, да. Той е на таковата. Той не е на високо, както София, а по-надолу така лука. Да ти дам жълка повече. Не знам, ще кажа примерно Пловдив. Да, Пловдив. Сега така там, където аз живея, но добре Пловдив. Сега е този град преди го взела това. Значи това е Дунавската равнина, ще ти подскажа. Тук кой може да е? Пак има паметник и то паметник, поне не си обикалял, това е паметник на свободата. Къде се намира? Знаеш ли? Не, тук не знам. Добре, ти все пак позна две. Ти ако забравих да кажа, че ако познаеш две, смисъл минаш към следващия, ти се бори за победа, добре. Следно, иначе това там е добре, че... това тук се случва ли това нещо като царство подобно, де? Там, това е... това сигурно Велико Търново. Да, Велико Търново, добре. Позна 3 от 5, мисля. Добре си. И преминаха към дуспите. Добре. Така сега нека да видим... Имаме право на кутии, нали? Да, те дропват, хай продропва. Колко рунда правим? Тук е само... те са само 2 тук. Защото... сега няма къде. Не ми казвай. Изярвам. Добре. Ми дойде нещо на главата, защото нямах идея с видеята и е така нещо. Деца.